Казвам се Керка Величкова, Ченешева. Завърших 84-ти випуск. Юни месец и септември започнах на гара Карнобат като вагоноописвач. Много ми харесваше на гара Карнобат. Въобще към БДЖ униформата. Това е причината да почна БДЖ. Доста близки имах, където са БДЖ. И с униформата започнах. И така, постепенно от описвач си изкарах курсови за постове, де ръководител движение, работила съм доста гари. От Карнобат 84-та година съм започнала и тая година в Карнобат се завършвам професията. Излизам втора категория, пенсионерка. Дай Боже, дълги години аз взимам пенсията. След като започнах, много колеги, нали, заминаха, дойдоха. Харесва ми професията, защото това е емоционална професия, значи всеки ден не знаеш какво ще се случи. Знаем се само влаковите, а хората, съпознанства с хората, опътване на хората. Това е много хубава професия, женска и едновременно мъжка. Значи аз имам двама сина, след като аз мога като майка да им работя, малкият ми син е машинист, а големият ми син също е постови и работи към БДЖ-то, в момента е Франция, той е оправил стрелките новите, тук с италианците. Така че просто и ние сме семейство на железничари, дядо ми е бил в товарна гара. На железничари и полицай. Майка ми, баща ми са полицията, брат ми. Това мога да кажа. Друго, всички колеги се разбирам и аз съм положително настроена към всички. Давам долу-горе, дано съм дала добър пример. Най-важното, влаковите си вървят, държавата си ни прави ремонти, харесва ми сигарата. От Европейския съюз, дай Боже повече такива млади кадри вече да идват. Нали, и да се обучават и така да се продължи. А аз когато започнах, 84-та година, този първи коловоз го нямаше. Имаше една малка гаричка, там където е между първа и втора. Това се беше с вагон ресторантите, с всичко, едно времешните. От 84-та година, 85-та и 6-та започна да се строи тая гара. По време на строението бях тука, 86-та и 7-та. Се отвори тая гара, предполагам. Тая година, 84-та е пулт манипулатора горе за влаковите, поставен от руснаци. Нещо ново беше за нас, за тогава, но сега с европейските проекти, с европейските стана още по-добре, по-често, по-добре. Предполагам, нали, пътници са по-доволни, дано всичко да се запази. Защото той иска и да се пази, не иска само да се направи. И благодарим за всички и на пътниците, приятно пътуване към Слънчев бряг и Бургас.